Така, здравейте, днес ще рисуваме, това е първа част, може би ще има втора, трета и така. Почнала съм, но ще го довърша, но няма да е сега, защото искам да е втора, трета и така на следващите части, от тук да ме стигнат. И искам да ви поразкажа за нещо. Нищо няма да разказвам, защото това е гума. Искам да изтрия всичко, което е тук, така че ще се върна, когато го изтрия. Почти го изтрих, само да ви кажа. Вече съм почти завършила, буквално цялото ми бюро е в отпадъци. Буквално усещам, че след малко телефона ми ще се изгаси и не знам защо свършвам времето. Не бе, не за сега, чао бе, вие учили сте. Така, готови сме и ще стихна всичко. И във втора част ще направя на видеото как го рисувам. Хайде, чао!